пусна? Пуснато. Дай ще направя смешното видео. Съветите на Жоро. О, За жени. за жени. Аре, бе. Най-добре съвет да кажеш на Нищо не чух. И аз. Жоро, моля. Не се снимайте сега. Индивида се Закриват кадър. Индивида се ядоса. Добре, вторият съвет е да отидеш към нея и да кажеш някакво мия съвет. Аре, бе. И това беше съветите на Жоро. Дано ни помогнат циганчетата. А когато излиш на среща, нямаш И Жоро, чакай. парфюми. Правиш това. Това бяха съветите на Жоро. Айде, чао!